Здравейте, казвам се Златка, аз съм от Русе. Намирам се в клиниката на доктор Нори, София. И бих желала да кажа няколко думи за клиниката и персонала в нея. Значи тъй като от малка страдам от пародонтоза и имах доста големи проблеми с зъбите във времето. На 61 години съм в момента. Бих казала, че от 25-30 години имам проблем с зъбите и вследствие на пародонтозата. Но в течение на годините някак си успявах да крепя това заболяване. В последните 4-5 години бях с протези, след което след доста проучвания, последните 2 години, доста проучих много така старателно клиники в България, Турция, в Европа. Посетих няколко клиники в Турция, тъй като често пътувам, всеки месец пътувам в Турция. Посетих няколко клиники в Турция. Категорично вземах решение просто това, което трябва да се случи, да не е там. Съвсем импулсивно, след като съм прочела, доста съм изчела за клиниката на доктор Нори, спрях в тази клиника, пътувайки от границата насам. Спрях в София тук, директно в клиниката, направиха ми преглед, направиха ми картон, при което ми предложиха поставяне на импланти на горна и долна челюст. Горе изцяло имах нужда. Просто нямах зъби в горната челюст, изцяло имах нужда от импланти, а долу имах мой мост. Така че вземахме категоричното решение и от препоръка на мои близки посетили клиниката и имайки импланти сложени от тази клиника, си вземах част май месец за доктор Нори. Самото посрещане в клиниката, отваряйки вратата, разбрах, че това е моето място. Разбрах, че тия са мои хора и хората, които съм търсила години наред. За един ден доктор Нори ми постави 18 импланта. Съжалявам, разстроявам се в момента, тъй като доста години се намъчих с самите протези. Нямаха поставени, нямаха фиксирани, не усещах храната. В момента са вече мои постоянни и мои горни и долни мои постоянни зъби. Благодаря на доктор Нори, благодаря на целия екип. Те наистина работят екипно. Нямах болка. Не съм изпила нито едно обезболяващо лекарство. Тъй като, може би това не е в темата, но аз имам и автоимунно заболяване на черния дроб и не ми се препоръчва да пия антибиотики и всякакви други такива лекарства, но не се и наложи. Имах лек дискомфорт, но болка не. Възхитена съм. Респект, поклон до земята и респект към доктор Цанкова. Изключителен човек, добронамерен, сърдечен, усмихнат и специалист, наистина, който е поставен на място. Хиляди благодарности на доктор Нори
управител и основател на клиниката, създател на тези импланти Базалфикс. Поклон и респект, докторе! Вие сте най-добрия!